Здравейте и добре дошли. Здравейте. Бизнес форум ли или политически всъщност? Или и двете? Ами и двете. Като цяло самата инициатива Три морета е така многопластова инициатива и тя съчетава в себе си и икономическата, и политическата част. Като всяка една от тези две основни части има, разбира се, много пластове. Така че и двете, нашата агенция, изпълнителната агенция за насърчаване на малки и средни предприятия, така в партньорство с Министерството на икономиката, разбира се, нашия принципал, с други партньори, с Амчам България, Българска банка за развитие, сме така съорганизатори на бизнес форума, който съпътства самия съмит. И какво се очаква? Кой пристига изобщо? Какво ще бъде? Ами, очаква се наистина да бъде много голямо събитието, бих казал грандиозно, особено дори не само за нашите мащаби, ами чисто като така след COVID, като големина на събитие, като мащаб, като присъствие, наистина това е едно от малкото събития в света, бих казал, на което ще има такова високо присъствие. Очакваме много президенти, държавни глави на страните членки от инициативата, както и на извън инициативата, примерно президентът на Гърция. Очакваме много интересни и големи компании, които да дойдат физически тук в НДК. Наистина сме подготвили... Кои компании? Ами, има много големи делегации с много големи компании от Полша, от Румъния има големи компании, Google, Amazon ще дойдат, ще има представители на SpaceX. Google, Amazon и SpaceX идват? Да. Интересно. Интересно е, да. Я ми кажете, аз не искам да ви вкарвам в политически разговор, ама имам усещането, че от Брюксел има известна ревност по отношение на инициативата Три морета, защото е американска. Така ли е или не? Как го усещате вие? Така, както казах, наистина има различни прочити на тази инициатива и тя именно поради това е многопластова. Факт е, че една от гледните точки наистина е такава. Инициативата е така силно и ясно изразена, с ясно изразената подкрепа на американската администрация. За ревност не бих казал, напротив... Не, защото има и друг елемент, как се създава съюз вътре в съюза, нали? Защото участват само тия 12 държави, пък другите не участват. Сега тя инициативата не бих казал, че е затворена и някакъв затворен кръг. Дори според мен в бъдеще могат да се присъединят и други държави. Фактът, че Гърция ще бъде тук... Не, аз я харесвам. И харесвам засиления американски интерес към региона. Аз не съм против, просто питам как се съвместяват двете неща от политическа гледна точка. Аз по-скоро предпочитам да говоря за икономическата част на нещата и по-скоро аз разглеждам тази инициатива, нали, в икономическия смисъл като инициатива, която наистина би могла да окаже ползотворно влияние на региона. Определено този регион, говориме тук за дори за посоката от север на юг, развитието, защото цялата инициатива и всичките държави, които са се точно по така меридиана, по меридианите от север на юг. От тук насетне, чисто в исторически план, и след Втората световна война, и поради ред обстоятелства, този регион е по-малко, да кажем, по-слабо развит, отколкото западните части. Така, има нужда от допълнителни инвестиции. Точно така. Не случайно мотото на цялата инициатива е свързаност. И в самата концепция на тази свързаност и на тази инициатива са заложени няколко основни стълба. Това са инфраструктурна свързаност, това са енергийна свързаност, това са дигитализация, дигитална свързаност. Интересното е, че от тази година нашето домакинство, нали, така и президентската администрация, вкарват и нова тема, която е темата иновации. Която безспорно темата иновация е свързана с конкурентоспособността на всички компании и въобще с развитието на икономиката. Добре, ние като домакини какво правим всъщност? Посрещаме гости, подкрепяме, участваме. Какво ще им кажем утре и други ден? Всичко, което казахте, да, ние като домакини, разбира се, ще се постараем да се представим в най-добрата светлина, по най-добрия начин като такива. Разбира се, форумът, това, че ние сме домакини, не значи, че се завърта само и специално около България и около нашата икономика или въобще всички тези неща. Надявам се да извлечем максималните ползи, което е доста вероятно и доста възможно, но това е въпрос на време, разбира се. Какво ще им кажем и какво ще им покажем?
тук бих така поканил и всички, всички ваши зрители. На страницата на Изпълнителната агенция могат да намерят линк, на който да се регистрират и да участват онлайн на събитието, тъй като вече за физическо присъствие бройките са запълнени, където ще могат да наблюдават всички панели, ще могат да правят B2B срещи с другите участници и дори сме предвидели един месец след събитието, т.е. до 10 август, да бъде отворена платформа, така че всички компании, които са се записали от всички държави, да могат да, така, да осъществяват контакти. Как е сайта? Кажете го. Какъв е домейна? Домейна е на сайта на Изпълнителната агенция за насърчаване на малки и средни предприятия, където могат да намерят, да. Има новина, където има линк. Да. Този линк препраща към регистрационна форма, където могат да се регистрират и да, да наблюдават всичко. Няма бърз лесен домейн, който можете да кажете? Ами не, той домейн е малко по... Той е по-особен, към мен, да. Но на страницата бързо ще се ориентират хората. Агенция за малки и средни предприятия трябва да търсите. Да ви върна към геополитиката. Много интересно, защото Китай имаше една сходна инициатива, наречена 16+1, която стана 17+1. Гърция беше прибавена към тая група и е свързана с техния път на Куприната и така нататък. И част от коментарите са, че това е американския, западния начин да противодейства на това нещо чрез тази инициатива Три морета. Как се съвместяват двете и едното отхвърля ли другото? Защото Китай са в някаква степен геополитически противник на Запада. Не мисля, да, има го и този прочит на така, в геополитическа посока. Не мисля, че едното отхвърля другото и че взаимно се си пречат. Отново се връщам на самата концепция за Трите морета. Тук говорим наистина за свързаност между тези държави, които са в инициативата, но тази свързаност, тя сама по себе си не се разглежда единствено между тези държави, защото ако говорим за една транспортна свързаност, т.е. за инфраструктура, дали ще бъде ЖП, дали ще бъде пътища и така нататък, тази инфраструктура, тя се свързва с много други, с цялата останала мрежа. Тоест, всяко едно надграждане, дали то ще дойде по линия на една инициатива или по линия на друга инициатива, то в крайна сметка работи за хората и за икономиките. Добре, знам, че има един фонд, който трябва да финансира проекти по Три морета. Той фонд се управлява от Полската банка за развитие. Знам го, защото ми е гостувала шефката на тая банка, която е начело на въпросния фонд Три морета. Там има идея тия 1 милиард, които са натрупани към момента, 1 милиард долара или евро, не съм сигурен. Точно, евро. Евро са. Има идея те да набъбнат до 5. Точно. И след това да бъдат използвани като лост за привличане на частни инвестиции по тези проекти, които да набъбнат вече до десетки милиарди. Точно така. Как могат български компании да се възползват от финансиране по тия проекти? Така. Точно така, както казвате. Наистина очаква се, разбира се, Полската банка и Полската държава са така най-големия инвеститор в този фонд. Очаква се американската администрация също да се присъедини с финансови средства. Разбира се, има така разговори и дори сигнали, че могат и други държави да се присъединят към този фонд. Фондът вече си оперира, така или иначе. Има три проекта, които са финансирани. Интересното е, че последният проект, който беше анонсиран съвсем скоро, има така и българска следа, бихме казали. Защото инвестицията е в соларни паркове, в една компания за соларни паркове, където така половината от тези паркове се намират в България, са локирани тук в България. И концепцията е да се изградат още мощности до 2 гигавата. Относно това какви са условията и как могат да кандидатстват български компании... Кой може да кандидатства с проект изобщо? Проектът трябва ли да бъде подкрепен, да кажем, на държавно ниво или всяка частна компания може да кандидатства? Може всяка частна компания да кандидатства, както го показва и практиката до момента. Тоест, mm-hmm. тези проекти, които са финансирани до момента, са си частни проекти, изцяло частни проекти. Разбира се, концепцията е да има такива проекти, които са подкрепени от държавите и които са дори с участие на самите държави. Вероятно, всичко това ще се развие в бъдеще и както... Тук сложността е, според мен, синхронизирането на усилията между държавните институции и компаниите. Именно. И поради тази причина две неща в тази връзка да отбележа. Първо, на втория ден от форума, сутринта ще има един панел, който е специално посветен на самия фонд.
Тоест там ще бъдат презентирани и ще имат възможност хората да чуят от първо лице, да задават въпроси, какво, как финансира фонда, по какви критерии се оценяват проектите, какви са правилата и така нататък. От друга страна, едно от така наречените странични събития, които съпътстват основните панели, е среща на агенциите за инвестиции от региона. Именно една от темите е наистина там как такива трансгранични проекти могат по-синхронизирано да вървят от държавите. Защото знаете, за един трансграничен проект, минавайки той през две, три или повече държави, всяка държава има законодателство, има различни режими, срокове и така нататък. Тоест, за такъв тип инвестиции би трябвало да има по-голям и хубав синхрон, така че тя да върви паралелно. Интересно е, примерно, модераторът, който сме поканили на транспортния панел, е изпълнителният директор на Air Baltica. Air Baltic, която е така един... Rail Baltic, извинявайте. Rail Baltic, това е един железопътен проект, който свързва балтийските държави. Финансира се на така 80% от Европейската комисия. Това е проект за над 5 милиарда евро. И е точен пример за не само за инициативата. Той не е част от инициативата, но много добре се вписва в тази инициатива, но той е чудесен пример за тази свързаност, за която говорим. Т.е. да се изгради определени инфраструктурни проекти между няколко държави, които да спомогнат, разбира се, и както в битов план, така и в икономически план. Аз съм чувал, че се обсъжда на ниво консултанти проект за подобряване на тая железопътна свързаност между, да кажем, Гърция, България и прибалтийските страни и Полша, от полоста юго-исток, северо-запад, там как се пада. И това е нещо, което много би подобрило ситуация, защото тая железопътна свързаност към днешна дата е много лоша. Би трябвало, ако искаш да превозиш стоки и товари с влак от тук до там, да минеш по много по-заобиколни пътища и се случва много по-бавно и е по-скъпо. Така е. Така е и се надявам наистина и съм убеден, че в бъдещето ще се развива много тази тема. Дори тази година е така годината на железопътния транспорт така на европейско ниво. Железопътният транспорт се вписва прекрасно в инициативата въобще на Европейския съюз за въглероден неутралитет. Кажете ми, какъв е времевия хоризонт изобщо, в който трябва да се разгръщат инициативите по три морета и проектите? Проектите не мисля, в какви срокове трябва да си представяме, че ще се случват някакви неща? Вижте, проектите, които се финансират към момента по правилата, са в порядъка между 50 и 250 милиона евро. Сами разбирате, че това не са малки проекти, т.е. самия фонд работи като много други фондове и принципът е чисто пазарен, по-скоро би могло да се каже. Тоест от тази гледна точка всичкото време, което е необходимо за преглед на документите, за преценка на самото предложение, отнема известно време техническо. Това не са малки проекти, така че... аз си представям нещо, което ще се разгръща с години напред. Абсолютно. Ами, сега... Това е, самата инициатива тръгва по-скоро така като политическото води на самата инициатива, нали, разбира се и икономическата част паралелно, но индикациите, които виждаме, намеренията и на други държави и на фонда, който започва да се развива, дава един доста дълъг хоризонт. И още едно нещо ми се иска да изясним. Кои са донорите, всъщност откъде идват парите? Тия милиард, които има събрани към момента, откъде са и останалите пет откъде ще дойдат? Тези милиарди, тези пари, които са събрани в момента, идват от банките за развитие на съответните държави. Да. Най-голям дял има полската банка. Останалите пари се предвижда, разбира се, първо да се увеличи така дела на останалите държави, които са дали така значително по-малки средства. Както казах, американската администрация е дала така заявки във времето, че ще се присъедини с финансови средства към инициативата. Доста е възможно да се включат и други държави, говоря дори тук и за трети страни в самата инициатива, но това са неща, които по-скоро ще видим във времето. Въпрос на висока политика и на договорки. Да, разбира се, фактът, че Гърция така са официален гост, ще имат сериозно представителство на самата. Кой идва от гръцка страна? Ами гръцкия президент. Президент идва. Да, разбира се, той с него пристига и официална делегация. С кой ще се срещне президента?
Не мога да ви кажа неговата програма. Не е съвсем ясно. Вероятно с нашия президент, предполагам. Да. Те всичките президенти ще бъдат заедно. От американска страна ще има ли някой? Ами идват, да, идват конгресмени, идват, разбира се, от посолството, идват от бизнеса, но... А германци? Също и германци. Германският президент също се очаква да пристигне. Германският президент? Да, също и с... И той с, нали, официална делегация. Вие имате ли някакви срещи официални? Аз лично ли? Да. Имам, да, с колеги от други агенции, които ще направим в рамките на двата дена. Макар че ние като организатор на форума няма да ни остане много време за такива неща, но ще гледаме да ги съчетаем, защото това е важно. Да. Какви са вашите очаквания? Дали това ще се превърне в нещо смислено или е просто една пошилка, за която се полагат усилия, които няма да доведат до никъде всъщност? Защото, да, хубаво е да се случват неща. Така е. Много неправилно е да се гледат нещата така като в крайности. Тоест, ако след форума не се обяви някаква грандиозна сделка. Грандиозна сделка, все едно нищо не се е стоял. Не, не е така. Напротив. Обикновено, за да се стигне до една голяма сделка, се изминава един много дълъг път. Този път е съчетан от различни обстоятелства и различни препятствия, които трябва да се преминат. Фактът, че идват големи компании, като Google, като Amazon, и ще имат срещи с най-више стоящите в нашата държава, с Министерство на икономиката, показва, че има интерес, който тези компании могат да заявят. Разбира се, дали той ще бъде изцяло конкретен или ще бъде като намерение, което в последствие да се развива, е въпрос на ден-два да разберем. Добре, не може да не сте мислили чисто практически по темата. Като дойде човек от SpaceX, какво му казва българската държава? Какво го правим този човек? Защото да им кажеш, елате, инвестирайте, не става. Трябва да им нещо конкретно трябва да им кажеш. Нека да не разглеждаме един такъв форум като инвестиционен форум, т.е. че всички тези компании са поканени да инвестират в България. Не. Някои от тях могат да решат да инвестират в България. Да, би било много добре. Не, аз друго исках да кажа. Друг аспект. И не случайно бизнес форума е придружен и сме се постарали така да осигурим места за срещи между бизнесите, между българския бизнес и между чуждия, който пристига тук. Тоест, това, което искам да кажа, не само целеният ефект е инвестиционен интерес в България, а сътрудничество между български компании и чужди такива, които да започнат да развиват общи проекти. Добре, вътре в България имаше ли интерес към този форум? Има. Какви бизнеси ще участват? Ами ще участват, така, както споменах, основните панели и основните въобще така стълбове на тази инициатива са енергетика, транспорт, дигитализация. В момента вече говорим и за иновации. Така че от всички тези сфери има представители на българския бизнес, които са се записали дали физически, дали онлайн за участие във форума. Добре, желая успех, стискам палци, всичко да мине добре. Може пък да се сключи някоя интересна сделка, която да коментираме. Сега съвсем целенасочено не ви питам за електромобили и прочие неща. Предпочитам да се обяви първо, после да говорим и да коментираме. Дори сега да не се случи някаква конкретна сделка, големите компании опипват много дълго време почвата. Да, големия бизнес е деликатен и чувствителен и не трябва много да се шуми и говори. Това по-скоро нека го разглеждаме към стъпка в... Окей, стискам палци, всичко да мине по най-добрия възможен начин. Благодаря, успех! Благодаря ви.